Здравейте, реших всеки понеделник и петък да правя видеоклипове. Това ми е секрет на статата всъщност. Не знам точно каква е дата, кой ден сме, но всеки петък, това мисля, че ми е последното видео, което ще правя и ще започна с новите видео. Сега ще ви покажа как да си направите пръстенче. Ще ви е нужен, само една тел. Аз имам бяло. Аз имам много още тели, но това го намерих сега. И за това с него ще правя. И така, взимате го и ето от тази страна го увивате около пръста си. Горе трябва да ви е широчко, не много тясно, не е много широко, за да може да го слагате и да го махате. Ако сте примерно с някаква рокля, отивате на някакъв празник, примерно, може да си го сложите този пръстен, може да си сложите и някакви окраски на него. И само да ви кажа, също ще правя видеоклип с въпроси и отговори. Друг видеоклип важно. Там съм казвала подробности. Също, само да добавя нещо, ако не се увеличи, ако абонатите не се увеличат, защото те сега са само двама, няма да мога да правя въпроси и отговори, защото само двама са и то. Може към някой друг видеоклип да направя въпроси, някой друг видеоклип да добавя там само въпроси и отговори. И да. Вижте, направих си пръстенчето. Лесно се маха и лесно се слага. Дано този видеоклип ви хареса. И ако скоро абонатите ми не станат повече, ще правя видеота, но не знам дали ще мога всеки понеделник и всеки петък. Не знам. Скоро не се увеличат. Довиждане и бай!